хора. Как те виждат развитието на икономиката, къде според тях трябва да бъдат вложени най-много усилия и инвестиции, предстои да разберем това за област Ловеч. Областта се намира в централната част на Северна България. Площта на областта представлява 3,7% от територията на България, а основна характеристика е подчертано планинския релеф на региона. За да представят подробно тези данни, с мен в студиото са Валентина Герасимова, менеджер проучване и анализи CNews. Здравейте! Един подчертано планински регион, който обаче има добро развито земеделие. Как се получава това и достатъчно добре развитие региона? Или има накъде още? Определено има накъде още. Земеделието не е най-силната страна и въобще е селското стопанство, развитието на аграрния сектор, не са най-силната страна на област Ловеч. Но хората имат инициативата да развиват овощарство, разни планински култури, от сорт на малини, ягоди, череши, такива неща, които виреят в тази област. Какво още искат да развият хората, ще разберем след малко в нашия разговор. В студиото е и студентът по финанси Адриан Адрианов. Здравей! Здравейте! Да ни кажеш малко повече твоята идея за община Ловеч и бил ли си самият ти там? Не съм ходил в община Ловеч. Основната идея е на къде трябва да са насочени инвестициите в тази община, за да може тя да дърпа нагоре, тъй като се забелязва една много висока безработица на младите. Повече те отиват повече в София, там да учат. Съответно трябва да има един по-стабилен университет, а не просто филиал на технически университет. Там това е една тенденция за цялата страна да има само да има голямо текучество на млади хора, които отиват към големите градове и по-скоро дори и към столицата. Да се върнем към вас, госпожо Герасимова. Според вас самата, мислите ли, че има как да бъде спрян този процес на младите хора, които напускат малките населени места и отиват към по-големите центрове на общини или дори към столицата? Мисля, че това касае всички области в страната. Не само малките населени места, но и малките градове, които са притегателна сила пък за хората от селата. Тоест, ако се създадат добри условия хората да останат в тези малки населени места, да имат работа, което ще ги задържи. А област Ловеч конкретно може да предостави добри възможности в областта на туризма. 2/3 от площта е планинска. Има 9 резервата. Тя е част от Национален парк Балкан. Имат добри възможности за развитието на туризма в тази област и може да се заложи на тази карта. Като млад човек да се обърнем към Адриан Адрианов, ти самият мислиш ли, че туризмът може да те накара в даден момент да обърнеш повече внимание на област Ловеч? Мислиш ли, че тази област, наистина туризмът е нещото, което ще й помогне да се развие допълнително? Не мисля, че точно туризма е сектора, в който трябва да се обърне най-много внимание. Да, той е много важен за Ловеч, но не е и основният, тъй като Ловеч е по-скоро индустриален център в момента. Но наистина България трябва да използва природните забележителности, които са ни дадени и трябва да се научим как да изкарваме пари от тях. И всеки инвеститор, който залага на туризъм, първо той гледа как да изкара пари от него. И съответно, той трябва да използва тези природни забележителности, както си изрази менеджера на CNews. Да, ние имаме природни забележителности като Маарата, където няма такова нещо никъде по света, това, което разполага община Ловеч, и трябва да се възползваме от това нещо. Според теб, кои са нещата, които трябва в икономически план, защото каза, че туризмът не е основното нещо, ами по-скоро към индустрията трябва да се насочим. Кои са индустриалните части от икономиката на община Ловеч, в които трябва да се наблегне? Производството на храни и напитки е един от тях. Производство на дървен материал също. Производство на машини и оборудване. В момента се изгражда новия завод Great Wall, който там ще се сглобяват коли. Това означава, че ще има нови работни места, но за тези работни места се изисква квалифицирана работна ръка. А тази квалифицирана работна ръка идва точно от техническите университети. Така че това вече е роля на Министерството на образованието, на Министерството на финансите да заделят повече бюджет за образование на техническите науки. Да се върнем отново към нашия експерт. Госпожо Герасимова, смятате ли, че тези сектори, които бяха споменати от студента до студиото, са достатъчно добре развити? И главно не говорим за туризма, говорим за индустриалната част. И как могат да бъдат допълнително развити те, ако има още накъде? Основното е с инвестиции, разбира се. И с
отвореност на менеджмента на компаниите да приемат съвремен начин на управление на компаниите си. От една страна това е усвояване на фондовете по европейските програми. Тук ние имаме цифри за сумите, които е получила областта по оперативни програми, които възлизат на около 1% от общите за страната, което е твърде малко. И защо се получава така, че такъв малък процент е със само усвоените евросредства, които трябва да бъдат двигателната сила на една? Точно това може би не е разбиране от страна на бизнеса или на областна администрация или на някакво друг вид държавна администрация. За силата, същината на нещата, които трябва да се правят, за да се усвоят средствата. Че това е всъщност в помощ на бизнеса. Това е едно от нещата. Иначе като сектори, които са засегнати, определено откриването на нови автомобилен завод ще раздвижи бизнеса в региона. В региона се наблюдава една много интересна тенденция да имаме висока безработица, но и, както споменахме по-рано, глад и търсене на квалифицирана работна ръка. Това е общо за цялата страна. Това не е нещо специфично, особено за Северозападна България. Това е типична черта. Това не е ли малко парадоксално? Имаме високо... Парадокс е в това, че квалифицираната работна ръка е излязла от региона, да не кажа от България. Каква е... Защо се получава така и защо, примерно, средната работна заплата е около 500 лева? Тя съответно не успява да задържи достатъчно хора в региона. Хората, квалифицираните си отиват и се получава, се стига до този момент. Как може да бъде прекъснат този порочен кръг? Значи има един термин, че това е въпрос за 1 милион долара. Общо също това е въпросът. Но в случая мисля, че един добър бизнес план на цялата област, но не на хартия, а действително нещо, което да накара инвестициите да дойдат в тази област и то в области, в които има смисъл да се инвестира. Тоест, както в момента автомобилостроение, овощарство, в туризма. Нали, това са трите перспективни според нашата оценка на възоснова на анализа, който сме направили, статистическите данни, сектора, в които има хляб за хората в региона. Отново въпрос към нашия студент в студиото. Имаш ли конкретна идея и план за бизнес планът, за който споменахме току-що? Имаш ли евентуално твое виждане, какъв би бил начинът, по който да излезе региона от тази криза? Много е трудно да се говори специално за излизане от криза на който и да е от регионите в България, тъй като първо менталитета на българина е съвсем различен от този на западноевропейца. Друго, ниските заплати. Но най-просто нещо, което трябва да се замислим е първо, как е възникнал този проблем и второ, защо не се използват европейските средства, европейските фондове, не се инвестира в тях. Тъй като земята е благородна, но не се оплодява, не се засява. Съответно, как ние ще накараме българина да почне отново да засява тази почва и в крайна сметка да се инвестира в нея и отново да се получават пари? Това е основният въпрос. Ти като млад студент, човек с визии, собствени идеи, и би ли отишъл да работиш в държавна администрация за по-малка област, в която да спомогнеш за развитието и за получаването на все повече и повече европейски субсидии? Или, примерно, не само ти, но и твои връстници и колеги? Съмнявам се наистина, че има някой от моите колеги, дори сами аз, който би се навил да работи в по-малка община и по-скоро в администрацията на по-малка община. По-скоро всеки от младите хора търси компании да работи за тях, в които започна да бъде доста по-високо, да бъде поне на средното европейско ниво. Това е основното за всички. Всеки търси в крайна сметка да получава по-добри пари, за да може да си осигури по-добър живот. Не знам кой би бил този човек, който би се нагърбил с такава нелека задача. Отново въпрос към вас, госпожо Герасимова. Спомена се, че един от основните отрасли, който трябва да бъде развит и който се развива поради релефа на тази община, е добивът на всякакъв вид дървен материал. Смятате ли, че този отрасъл е достатъчно добре развит и може ли той допълнително да бъде стимулиран, освен по европейски програми, защото знаем, че общо взето добив на такъв материал се свързва с поголовна сеч,
която не е възстановявана по никакъв начин и евентуално има ли начини по които това да бъде спряно или доразвито? Вероятно има начини. Може да се каже, че не е достатъчно развито горското стопанство в област Ловеч. Тук ме навеждате на една мисъл, по-скоро на едно сравнение, че наистина бедните държави изсичат горите си и не оценяват това богатство. В момента, примерно в нашия регион в Югоизточна Европа, друга така държава е Босна, която е с изключително развитие на дървопреработваща дърводобивната индустрия. Обаче всички усилия се влагат да се залесяват нови площи. Така че предполагам, че областната управа може да приеме някаква по-конкретна програма в тази област, защото наистина, както казах вече, 2/3 от площта на област Ловеч е планинска. И тук са едни от най-красивите гори общо заето на Централен Балкан, Тетевенския Балкан, Троян, Априлци, може би всички знаем, нали, какви природни дарености има там и как някои хълмове са напълно обезлесени вече. Но пак казвам, това не е само проблем на тази област. Това е, може би, на по-високо ниво решение. Въпреки хълмистият регион, който преобладава в тази област, и казахме и в началото, вие ме оборихте, че земеделието не е достатъчно добре развито. Може ли в тези зони, които са вече изсечени, да започне култивирането на някакъв вид винарство или винени изделия, които евентуално да стимулират още повече икономиката на региона? Ами, доколкото все пак лозята изискват слънчеви и южни склонове предимно, мисля, че точно с лозя няма да могат да засеят обезлесените хълмове. Мисля, че не е възможно засяване на селскостопански култури върху обезлесени площи. По-скоро те ще са някакви нискодобивни и слабо продуктивни, най-вероятно. Не съм специалист тази област, за съжаление. Да поговорим още малко за това, че няма квалифициран персонал. Кой според вас трябва да бъде университетът и какви филиали или какъв тип университети трябва да бъдат открити, за да се стимулират, за да почнат да се появяват качествени кадри, които да могат да се реализират в тази област, а не да търсят хляба си другаде? Ами един от начините, според мен, е, който преди много години може би вървеше така успешно като програма, че големите компании, които развиват успешен бизнес, инвестират в кадри, които обучават, след които ги наемат на работа. И не знам дали е точно въпрос на откриване на някакво висше учебно заведение или на някакви учебни центрове по-скоро, или засилване на този вид програма за инвестиране в кадри, които се върнат после в това предприятие. С други думи, самият бизнес трябва да се намеси, за да поощри кадрите. Активността на бизнеса не е само да чака какво ще вземе някакво решение някъде. Въпроси към нашият студент. Кажи ни според теб същия въпрос горе-долу. Кое е висшето учебно заведение, което ще спомогне да се подобри икономиката в този регион? Технически университет в София. Аз мисля, че той е достатъчен. Той подготвя доста добре кадрите, но използва доста устарява методика. Това знам от мои приятели и колеги, които учат там. Трябва да се промени по-скоро образованието в България. Трябва да стане доста по-модерно, да не се изучава от ученици, писани преди 60 години. Механика, която е основата на техническите науки. Има съвсем модерни ученици, които са излезли дори преди няколко месеца, в които се включват нови машини, нови методи на работа с тях. Трябва просто това нещо да се подобри. Всичко идва от образованието. И също трябва да се заложи на техникумите. Аз мисля, че те са оставени на страна, че залага повече на езиковите гимназии, а това не е всичко на практика. Нека да погледнем една Естония, която няма никакви природни дадености, много малка държава с много малко население. Те на какво залагат? Те залагат на новите технологии и иновациите. Според мен трябва да вземем пример от Естония. Те наистина са един много успешен икономически модел, който залага на техническите специалности и ето, че Естония дърпа. Нека да видим само техните показатели. Не трябва ли все пак да има един баланс, защото колкото и да е в България има много плодородни почви и зони. Област Ловеч наистина няма чак толкова голямо развито и добре развито селско стопанство. Мисли, че наистина в тази област могат да се развият такива високи технологии и според теб този завод, който ще бъде отворен и те първо ще се развива за автомобилостроене, е ли една крачка напред? Да, определено този завод е една крачка напред.
в него интересното е, че там по-скоро ще сглобяват колите, но все пак това са нови работни места и е крачка напред, да, за област Ловеч. Въобще крачка напред.